Здравейте, драги зрители! Това ще е първи епизод на поредицата ни от GTI San Andreas. Решени сме да превъртим. Тук този тапанар излезе пред мен и се блъснахме. Мапа ни показва, че трябва да отидем към CJ, както е нашето име. Не игра за първи път GTI, да ви кажа. И преди съм я играл. Стигал съм доста далеч, но играта ми е писвала и съм я изтривал. Но сега сме решени с моя амиго да превъртим играта. Тук обърках пътя. Виждате, субтитрите са включени, да може да си четете, ако ви се чете. И Big Smoke, първата мисия, нека да започне. Няма да го гледаме това. Направо ще започваме с екшена. И това го скипваме. Sweet and Candle. Това няма какво да го гледаме. Това също няма какво да го гледаме. Направо почваме екшена с колелата. Следваме Sweet. Караме след него. О, тук тази кола не я видях, понеже се бях загледал в нещо. Тук тръгваме лекичко на по-големи обороти да ги достигнем. Караме. Достигнахме Sweet. Опа, тук нещо завойче тук. Тук някакъв замако го заказа. Тук сме надесно. Тъпата полиция. Не знам защо не си гледам пътя и аз. Тук пак трябва за силно да ги настигам. Ето тук някъде ще спираме. Спираме тук. И Sweet сам ще бяга от тази тратайка на Балас. Ще следваме Райдър. Big Smoke. Как ли не се е счупил байка от неговите килограми? Ти ще ми изпреваряш ли или ще си караш зад мен? С една с вода. Big Smoke, внимай къде караш, че... Не искам да падам от байка. Опа, тук без искам. Sorry, Райдър. Айде по-бързо, бе, вие. Глед какви са бали. Не се забих по някаква случайност. Тук, докато минат те, ще минат тук аз. Аре, минайте по-бързо, Опа, тук пак нещо се забие двамата. Чакаме ги. Тук, това там май беше. О, розовата бричка зад нас, трябва да забързаме малко. Аре, вие по-бързо, че тратайката зад нас. Нещо загуби. Ето я идва. Вие ще забързате ли? Забързваме. Бързаме, че тази тратайка... Какво беше, се бегаме ли, аре? И тук моите пъщи ще започват спринтът, финален спринт и... Първи. Виждате какво елегантно финиширане. Предна гума. Тук пак си бърборкат нещо, скипваме. Mission Pass, Respect, плюс. Трябва да влезем в къщата. Се сейфнеме. Тук ще сейфваме са. Тук имам един сейф, понеже преди това играх. Но не стигна далеч, така че сейфвам на него. Сега излизаме и мисия 2. Go and see Ryder, he lives down the street. Ето тук, там живее Ryder. Ето червено, звънат по телефона. Тап. Говориме, hello. Не ми си говори, направо отиваме на мисията. Свършим тия неща.
клипчето не ми се гледа. В кота на Райдър се качваме явно. И отиваме към Барбърс. Ще минем от тук. Тук същата тартайка като на Райдър, само че е синя. Тук нещо си. Тук някаква пак тартайка изпреварваме. Тук ченгетата. Спирачки. И стигнахме. Няма да го гледаме. Как си обясняват нещата. Направо влизаме. Сега си избираме прическа. Цезарен стаж. Това ще взимаме. Това ще е всичко. Аре, чао ти. Някакъв дядка с бела коса. Ствърчук долен. Райдър тук някакви говори. Не можем да го скипнем. Много респект. Май ще ходим в пицарията да си вземе нещо. Нещо за ядене. Тук горе вляво изписва кога трябва да ядем, кога ставаме да ядем, кога имаме енергия. Влизаме в пица шопа да си купиме храна. Влизаме. Лакваме, сега ще си купуваме. Аре ще е това, че не ми се избира между 200 000. Тук Райдър нещо влезе с нас. Какво ще правим? Тук нещо пещака извади, ще пуцаме ли сега? Тук нещо случи пистолета към този да ти дава пица. Много любезен човек. Платихме $2 за парче пица. Пием и нещо още какво беше. Там виждаме се върти такова пожарогласител. Той извади помпата, почва да стреля и не са трябва му бегаме. Качваме се в кота, тук с помпата идва стреля и трябва да го избегаме. Не трябваше да тръгваме тук. Извинете, малко ще се позабавим. По заобиколния път ще го направим. Грешна страна. Тук. Сме на тук. И караме. Караме ето го този спицата. Ще го газиме. И още това. Минаваме тук, леко се блъснах, но се не знае. Дрифтиме тук, некачествено. Тук ще му паркираме колата. Прекрасно паркиране, няма по-хубаво от това. Срещу мисията, отиваме да се сейфнеме. Фата ни спадна. Сейфваме се тук. Бам. И това ще всичко от епизод 1. Дано сте се забавлявали. Не забравяйте да сабскрайбвате.